Здравейте, аз съм Жани и това всъщност е първият ми клип, който се замисля и първия. Направих 200 жалки опита да направя един нормален влог. Но тъй като аз съм от най-нормалните хора, ми отнема малко повече време. Да предположим, това е първият ми качен клип в интернет пространството. Което не искам. Да пуснем интрото. Нека да преминем към темата, която е Тасманийския дявол. What? I'm just kidding. И истинската тема е за нещо ужасно. Нещо, което те дразни. Нещо, което постоянно звучи в главата ти и не можеш да спиш от него. И това нещо е досадна муха в стаята ти. Спиш най-спокойно, когато изведнъж биваш събуден от някакво странно бръмчение. И то не какво да е бръмчение, а мъхинско бръмчение. Но мъхинско, това трябва да си го запишем. И нахалното същество, наречено муха, продължава да кръжи около тогава неадекватната ти глава и мозък в стил лодинг. И ти се чудиш кога ще се махне. Аз ще ви отговоря, няма да се махне никога, освен ако не я убиеш, каквото всъщност е единственият излъг в подобно положение. It's so fucking annoying! Всъщност едно от най-гадните неща, които са ми се случвали някога е... Вярвайте ми, не беше особено приятно. И шума беше отвратителен. Тогава в стаята ми бяха не 2, а 4 мухи. Не ме питайте как спах. Беше трудно, но успях. Here I am, I'm alive. Тук съм за да душазвам на хората. Все още. Това е всичко от мен. Ако ви е харесал поне малко този клип, дайте лайкче. И ако искате да получавате известия за новите ми клипове, се абонирайте за канала ми. Фейсбука и Твитъра ми са линкове в дескрипшена долу. Следвайте, аз ще ви последвам обратно. Чао, чао!